да си духът на мястото си. Каквото го правете за година, о, а се не скерва лес за месец. Курвите да стоят надалече от мен, нямам време за глупости. Рак, така, въртолета, дигам нагоре, нагоре. Стига сте се правили на нещо повече от мен, защото не сте Курвите да не се правят на климатици, а да си духат където и мястото. Айде, елан, пашмо, пау! А се не сдави натовари в буса и да ви изпрати в Германия да си духате на воля и пари да изкарвате. И капукиненто менге по 10 000 евро. Тему кенто мареро меге. Как ви звучи идеята, добре, нали? И вие ще сте добре, и вашите маже. Елате, елате, да ви сложа на място да изчистим България. От малко курви да заминават за Германия, а не в България да развалят нечи живот. А да са полезни и за мен, и за себе си, и за мен.